Правилник за организацията и дейността на Добрички общински съвет беше прият днес на редовно заседание на местния парламент. Той е изработен от време на комисия с председател Димитър Чернев. Единственото изменение в предложения от председателя на общински съвет Дико Иванов документ беше внесено от Донко Марев. Общинският съветник предложи увеличение на санкцията за неучастие в работата на общинския съвет и неговите комисии. Записано е за отсъствие от заседание на общинския съвет 25% минус и за отсъствие от заседание на постоянните комисии, временните комисии, извършване на проверки 25%. Никъде в държавата няма случай на неявяване на работа, някой да получава възнаграждение. Така че моето предложение е за отсъствие от заседание на общински съвет 50% и за отсъствие от заседание на постоянните комисии 50%. Предложението му беше прието с 11 гласа за и 9 въздържал се. Който е съгласен с направеното предложение от господин Марев, моля да гласува за. От тук нататък при отсъствие съветниците ще получават само половината от възнаграждението си. Целият правилник беше гласуван в отделни глави и приет.